И карат да ядем. Сваляме долу яденето, да мишките да може да ядат с кавал. И тук се появяват за разни стили работи. Това плъха го ял, да мишка леда да майка. Долна това старички, не му дадат да яде какво трябва, има операция на язвата, кара го да яде с нас. И не му обръщат никакво внимание. Той да ви не може на тях да дават грях и на аз давам грях. Не може на тях да дават зелен фасул, на мен е зелен фасул. Това е та диета, за язва не знам, не съм виждал. Ама какво ти стана на корема? Имам язва доказана за пръстника. Действаща тъмна язва на пръстника имам. И виж какво, карат ма да ям аз грях и такова. Тая лекарка какво вика? Лекарката, какво да вика? Като виж как кисело млеко и... Киселото мляко на мен ме вреди, в болницата ме го дават, препоръчват го. Кисело мляко, пращо мляко, тук ме вреди, в Пазарджик затвора вреди. Това, как ги турмоза всички.